Здравейте, приятели! Пак съм аз за втори път. Yes! Вие сте с мен, Наско Гейминг, пак и отново. И отново ще бъдете, защото така. Днеска съм предвидил да играме Call of Duty Ghost. Предполагам, че почти всички, които гледат това видео, те не са много, са я играли. Но на мен това ми е за първи път, така че дано да ми хареса. Повечето ми казва, че това е една от най-добрата игра, която са играли, но не знам, аз не си падам по такива игри, така че ще видя днеска, ако мина 2 мисии, ще е по-добре от рожден ден, от рожден ден, както се казва, always. И така, дано да ми хареса, защото ще я изтрия. А това... Не знам, сега ще видим. Казват, че по-натам е била добра, но аз не знам. Нека видим. Айде, почнаме. Добре. Айде де. Logan Walker. Ха-ха. Добре. Добре де. Добре, аз те следвам тебе, пич. Насам. Щом си казал насам, значи насам, баци. Айде. Айде де. Откъде да знам? Война, брат, война. Това е Call of Duty. Нали? Айде де. Какво стана? Минах ли? 15 минути по-късно. Или по-рано. Зависи. Май е по-рано. Добре. Game saved. Space. Ама аз тебе ще следвам. Как може да така в космоса? Това е физиката в тази игра липсва.
Добре. Добре, чакай да стигнем първо, па ще ти подам ръка. Така. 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 Айде, бегай! Да, добре. Чакай ме. Така. Ей, първо убийство в тази игра. Това трябва да се запиша, нека. Ей, трябва да си го запишете в дневник. До тук не знам дали ми харесва тази игра. Бегайте. Кой си ти? Стрелям на случайен принцип. Ти ли ме стреляш, бе? Ти ли ме стреляш, бе? Хората ядрена война предизвикват, вие тука. Айде. Ойде. One. Айде де. The fuck? The fuck? The fuck? The fuck? Какво? 3 мисли ли толкова бързо? 3 мисии толкова бързо? Добре. Успешно. F. Значи... Добре. Ай. Оу. Не. Тя умря. Защо? Тя беше от моят отбор. Падаме. Хюстън, имаме проблем. Падам. Горя. Хюстън. Падам и горя. Браво. Спаси ми живота. Евала. И сега тука... Какво стана? Ето избутахме го. Паца.
Не падай. Shift. What the fuck? То е стрит джампър. Патихта. Я па то. Айде де. Да. Какво стана? Какво стана? Аз лично не разбрах. Хайде, Логан. Изправи се, Логан. Айде де. Измъкнахме ли се? Call of Duty Ghost. Добре, приятели, това беше всичко от мен за днес.